гледам всеки Мерзи. Победи. Лесно ли беше? Тениса ми е лесен. Първият матч. Виж как изцапах в залата. Как само не пазите? Е сега, преди малко. И... Господин Борисов, кой ще е следващия футболен клуб, на който ще помогнете? Те свикнаха всички да искат вече помощ. На който може, помагаме и паралелно с това помагаме за детско-юношеския спорт с стотиците площадки, които изграждаме, стадиони, писти, зали. Така че това всичкото е помощ. Имаш идея за школите да има пари такива, които са целенасочено за школи? Ами да, аз съм казал, когато на борсата продадеме стадион Юнак, тези пари ще отидат за детско-юношеските школи. Сега главният архитект вече е направил проекта, това не е лесна работа, за да могат да го пуснат на конкурс, да дойдат инвеститори, които и да го искат да го купят този терен и съответно, като го преведат, това става на борсата, пред очите ви на всички вас, ще ги събереме тогава и ще ги разпределиме заедно с футболния съюз и футболните клубове. Тандем сте точно за детско-юношеските школи на футболните. Който няма детско-юношеските школи, няма да му даваме пари. Тандем сте с Любо Пенев, ще успе ли той да вдигне на крака националния отбор? Защото в последните години доста са разочаровани българите от своя национален отбор. И българите бяха разочаровани, когато се върнахме с няколко точки от европейско първенство и когато победихме равен и загуба, да не говорим срещу Франция, мача какъв беше тогава, но те тогава пак бяха разочаровани. Българите обичаме да сме разочаровани. Така че... Да, така че... Те се разочароват, но пък след това бързо заобичват. Ще видите, като направят един-два хубави мача и национални отбори, клубовете се напълнат пак стадион. Затова сега ние трябва методично да им помогнем да си оправят системата и това ще направим. Това е вашата равносметка за спортната 2011? Добра година. Направихме много за спорта. Особено с спортната зала, с Белмекен, с Спортпалас във Варна. Сега в новия бюджет 15 милиона имаме за Пловдив за залата. Толкова не е правено за 22 години за спорта, колкото в тая една година. Като си има предвид и световните първенства и купи, които започна волейбола, сега тениса, днеска моторите фристайла и... Какво да ви кажа повече? То си личи. Спросиш от вас каква спортна новина щяхте да искате да чуете през 2012? Тя е олимпийска година. Меси в Левски. Нещо по-реално. Роналдо в ЦСК. Къде отиде Любо сега? Железа. Любчо, къде отиде Любчо? Нема шанс. На финала ви чакаме.